Здравейте и добре дошли в моят онлайн курс за начинаещи китаристи. Тук може да се научите да свирите професионална китара само срещу 5 лева на месец. Мога да те науча на китара. Правя уроци по китара, ако искаш. Китара, между другото, преподавам китара курсове, вода по български език. Ако искаш да се покажеш пред мадамите и да свириш на китарка. Така, малко самочувствие. Какво ще кажеш? Като се замисля, всички ние един ден ще умрем. И тогава на кой ще свирим? Понеделник, сряда и петък съм път шофьорските курсове ги водя. Някой път ще ти свиря, виж, имам чудесни неща, и мога да ти пусна, имам една касетка. Ще си кажеш за 5 лева месечно толкова. Но в същото време, за 4,90 месечно в Хенди ще получиш много повече. Вземи таблет с 4-ядрен процесор само срещу 4,90 лева на месец.